Peter planina, Ipsarion, gora, more, masliny, kozy barabonki. Bozy karkonki. Kozy parpanki, bozy karkonki. Егер допит там България. Първи коридор. Е, лимена, тасост. Не разославя търтия, вика, че рая бил от тях. Пати теяне. Е, пидераси! Пидераси! Ха-ха-ха! Е, бабашта майка, бе. Трябва да се дой през деня, когато има повече пидераси.